Ето, че сме на втора ваксинка на малките кученца. Този път бащата е Кани Корсо. И първо гледаме температурката колко е. Нормална ли е? Нормална. И ако е нормална, пристъпваме към ваксината. Така му го претеглихме, 10 кила е. Нормално ли е всичко? Да, само да. Диша очистено, защото се вози в кола за втори път. А, но не е ли си? Случайно. Добре, ще подвижда. Това се казва Страхил. Страхил. Колко валентна е ваксината? Реално е 7 валентна. Със това да лето спирува в нея. 6 валентна. 6. Това да лето спирува. Ето, бебе, готови си. Това ли беше? Да. Добро. Да носим номер 3. Айде. Айде, Страхиле. Така. Сега. Това беше второто кученце, учвам и за третото. Страхил, страшен войвода. Е, тук е една улична собака. Ето, вземи го. Колко ти жив? 10. No. 9900. 9900 килограма. Да. Доктор, ти каза, много едри животни са това. Много, много. Ти е голямо къде корсо, бе, мама. Тя му служи и за левкоспироза някаква. Да, да, 6 валентност. 6 валентност? Абе, валентност да има. Абе, моля ти се, не ма хапи, бе, момче. Валентност, валентност. Можеш ли сега да вземеш и друго? Кой? Последното. Викаш валентност да има, пък друго няма значение. Станалото няма значение. То ще е 9 кила. Зариван шишман. Всъщност най-тежкият беше черния. Другия 8,7 кила. 9. Пък той е 9, колко? 9. А, черния. Като за двумесечни е. Служи го първо на кантара да видим. Алабайо канекорсо, да? Да. Била. Да, да, да. Да.
трябва в нея лице да се снима. Добре. Зими. Хвана ли го? Само чоколата е отворена. Няма ли ръце? Да. 8,5. Този е средна хубост. Средна междинка. Между другите двама. Номер 3. Ще чакай много. Аз ще гледам другите. И трите са момченци. Нормално. Колко му е? 38,5. Много си оплашен. Само това го придържите.